а то ни се дава по благодат, по милост и по любов. Чрез любовта на Бога. Ако можеше някой да влезе в небесното царство, ако можеше някой да изработи това спасение, да си го заслужи, само просто защото вярва в Господа и се старае да спазва Божиите заповеди, щеше ли да бъде нужно да идва Исус, Божият свят агнец, за да умре за нашите беззакония и грехове и да възкръсне за нашето оправдание? Задайте си този въпрос. Ако можеше човешката душа да се спаси, човек да се спаси с моралния си живот и с добрите си дела, защо беше нужно Бог да дойде в човешка плът? Святия Бог. И да умре заради нас. За да може да ни даде Неговата святост. И да вземе нашите грехове. Нека Бог ви благослови и да докосне сърцата ви и душите ви. И наистина този призив да заработи мощно и силно в сърцето ви, за да отворите сърцето си и да предадете живота си на Господа Исуса Христа, за да бъдете спасени вие и целият ви дом. Бъдете благословени в името на Исус. Амин.